Честита ви баба Марта, която всъщност е много точи внучка на една своя далечна роднина, прабаба си, Мара. Едно от имената, малко по-тъмното, на богинята майка. А основното в култа към богинята майка и при дравидите в Индия, и при тракийците по нашите земи е свързано с хармонията между двете сили, между двете начала, неизбежността на всяко едно да бъде свързано, да бъде обвързано, да бъде слято дори със своето друго. Какво според вас е това? Някои правят ефтиния прочит, че червеното символизира живота, бялото невинността, душата или каквото щете. Но истината е по-дълбока. Това тук са именно двете начала, двете сили. Не случайно в думата червено. Коренът е червено. Черно. И бяло. Имаше една такава песен и се пееше, че се приплитат или какво беше там. И тук са вързани в нещо трето, което по съществото си е троица. Две в едно. Що значи три? Едно, но в две. Две, ала в едно. Троица. Три едница. Това е смисълът, истинският, древният на този празник и на този поздрав. Честита баба Марта. Честитим си не само пробуждането на някакъв живот, на някакво добро, но честитим и неговата слятост, свързаност, спойката му с тази зима, от щото изхожда и чието ледове разпуква. Не само живота, но и смъртта. Не само доброто, но и злото. Не само едното, но и другото, но и многото. Две в едно и едно в две. Така че, честито. Но знаете какво се честитите. Затова съм тук, да ви го кажа. Даже и да не ви е приятно. Не съм тук, за да съм ви приятен, а да ви изричам истината. И да ви будя. А във вас да будя него.